Един обикновен 17-часов работен ден. Започваме от рано. Станах в 5:00 и хапнах, разбира се, нещо здравословно. Зърнена закуска от Била. Съдържа точно 0 грама протеин и 0 грама калории. Девек, по-добре да не бях ял. Към 5:54 вече бях в колата и се отправих към първата локация. Тук виждате само аз, светофарите и колегите от Чистота Бургас работят. Браво, Чичо-Митко. Broskis 101, един доста малък канал с много готино съдържание, искаха да снимаме на брега на морето по изгрев. Към 6:10 бях на брега на морето. За тия, дето ме гледат от София, предполагам на езерото в Дружба е подобна гледката. Не знам. Ови, небето изглеждаше все едно всеки момент ще се излее една кофа с вода, затова решихме да отидем към студиото. Към 7:20 започнахме да снимаме. Към 11:30 приключихме с Братя 101 и тръгнахме към следващите снимки. Храната е топ. Очаквам нещо хелти да ме спонсорира, до тогава правя стачка с сандвичи от Lidl. Снимаме самая бич зад колисите по време на сватби. Снимаме 1, 2, 3 сватби наведнъж. Да. Скивайте